Като част от мирното споразумение, разработено за разрешаване на украинския конфликт, Съединените щати ще поискат Русия да признае правото на Украйна на собствена армия и отбранителна индустрия, съобщава Блумберг, позовавайки се на източници. Според източници на агенцията, специалният пратеник на президента на САЩ за Близкия изток Стив Уитков ще повдигне този въпрос на среща с президента на Русия Владимир Путин. Порано помощникът на руския президент Юрий Ушаков съобщи за новото посещение на Уитков в Москва. Ексос писа, че срещата може да се състои на 25 април. Блумберг отбелязва, че съгласието на Вашингтон да запази правото на Киев на оборудвана и окомплектована армия противоречи на заявените порано искания на Москва. Ако Путин се съгласи, пише агенцията, той ще трябва да се откаже от заявената си цел за демилитаризиране на Украйна. Посоченото условие потвърждава желанието на администрацията на Тръмп да получи отстъпки не само от Украйна, но и от Русия. Досега критиците смятаха плана на САЩ за съобразен с руските интереси, включително заради изискването Украйна да се откаже от членството си в НАТО, пише Блумберг. Според източници на Блумберг, като част от сделката за разрешаване на конфликта, Вашингтон също иска Москва да върне Запорожката атомна електроцентрала на Киев. Впоследствие, според плана на САЩ, станцията ще премине под американски контрол, за да гарантира енергийните доставки и на двете страни. Съединените щати също се надяват да върнат на Украйна териториите в Харковска област, попаднали под руски контрол, както и да гарантират на Киев достъп до река Днепър, която минава по линията на съприкосновение. Подробностите по сделката не са финализирани и може да се променят, казаха източници на Блумберг.